Здравейте, приятели! Това, което виждате, най-вероятно го познавате добре, това е коприва и тя е едно от богатствата, което се среща в нашата красива страна. И днес, на 23 април 2023 година, сме тук да наберем малко коприва. Сега ще видите как това се случва. В момента сме турба, която по-добре тя да бъде хартиена, но в момента такава е. И също е добре да, когато берете копривата, задължително да имате ръкавици. И ножичка или нощност, ножица е по-добре. Добре. Сега да споделим малко информация. Какво ще кажем за копривата, или? Копривата, както всички знаем, е много полезна и богата на желязо и не само. Голям източник на желязо, точно така. Точно така. Ако може само малко по-силно да говориш, да може да се чува. Да, богат източник на желязо и на други микроелементи. Добре е, съответно, копривата да се бере на чисти места, нали? Точно така, нямаме съответно на около пътища, дивата природа. Когато е младичка, обикновено се берат въпросните връхчета, изтупваме ги, ако имат мравки и всякакви други, нали, боболечета. Наистина е хубаво да бъде в хартиена турба, за да не се спарва, защото пече съответно, нали, слънце или пък има съответно, нали, влага. Да. И копривата съответно може и както в такова състояние да се попари, да се замрази. Отварата от копривата може, нали, съответно също да се прецеди, също може, нали, да се използва за пиене, също може да се разрежда шампуани, нали, с нея. Аз това го практикувам от години. Гледайте колко е свежа и зелена. В момента има доста обилни дъждове и това допринася за качеството на самата коприва. Нали така? Точно така. И е изобилно на слънце, където лейкичко има по-зачервеничко, което означава, че според мен, нали, е по-така силна, богата, нали, на желязо. Може да се суши копривата, може да се замразява, след като, нали, е попарена, бланжирана. Могат съответно всякакви видове гозби да се правят. Панирани връхчета, супички. Да, най-вероятно, хората знаят. Страшно много. Палец нагоре, ако вие обичате коприва и по някакъв начин, ако този видеоклип ви потиква да излезете в красивата природа и да си наберете. На много места тя се среща, почти във всички краища на България. Жиленето на копривата някои го практикуват като терапия против ревматизъм. Това госпожа с звездичка. Да, не е препоръчително, защото има и алергени от това жилене. Да. Добре, така, да ни правя видеоклипа много дълъг. Надявам се тази просто кратка информация. Всичко добро, може да сгледате до един видеоклипа долу в канала. Чао, чао!